Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знания БГ. От години професионалната лесотехническа гимназия Никола Янков Вапцаров в Банско обучава специалисти в горското стопанство и дървопреработващия сектор в региона. Какви са предизвикателствата пред училището тази година и в какви насоки ще се развива, ще разберем след малко и още. Младо момиче, магистър логопед, написа детска образователна книжка за развитие на фината моторика и вниманието на децата. Останете с нас, започваме. Професионалната лесотехническа гимназия в Банско от години обучава специалисти в горското стопанство и дървопреработвателната промишленост. Гимназията е единственото учебно заведение в региона, което обучава професионално ученици в тези специалности и приема деца от 4 области на страната. В студиото вече е директорът Димитър Баряков. С него ще говорим за обучението, предизвикателствата и проблемите в условията на кризата с коронавирус, а и не само за това. Здравейте! Здравейте! Накратко, нека да разкажете малко повече за историята на училището. Преди колко години е създадено, наскоро чествахте юбилей? Да. Така е. Училището вече навършва една достолетна възраст. Тази година през декември ще празнуваме 74 годишнина от основаването. Наскоро, преди 4 години, ние обикновено правиме хубави така по забележителни тържества на кръгла годишнина, но разбира се, отбелязваме всяка година, когато честваме датата на раждане на нашия патрон Вапцаров. Никола Янков Вапцаров, извинете, нали? Той е патрон на училището. И както предполагам, знаете, много хора знаят, неговата рождена дата е 7 декември. Това е патронният празник на училището. И се опитваме съобразно условията и ситуацията да направим подобаващото държество и да го отбележим както трябва. 74 години, мисля, че е една добра възраст. Доста при това. Сега как протича обучението по време на коронавирус? Какви мерки спазвате? Има ли ученици под карантина? Успявате ли да се спасите? Образно казвам. Към момента смея да твърда, че се справяме подобаващо. Аз винаги съм казвал, че нашето училище е малко по-специфично от другите. Няма да се уморя да го повтарям, навсякъде го казвам. Аз нямам претенции, че съм директор на елитно училище. Елитно, разбира се, бих сложил ни кавички, защото сега много така започнах с лека ръка да се слагат такива етикети на училищата елитни, но разбира се, има училища с традиции и с ученици, които са на малко по-високо интелектуално ниво, които използват училищата като по-висок трамплин за продължаване на образованието. Но нашето е специфично. Аз си твърда, че е специфично. Със сигурност. Така. И не се довърша за коронавируса, дето на питате. Да, не, мисълта ми беше, че със сигурност директор на училище, което пък дава хляб на много хора и то тук в региона, което е доста важно последните години в България. Да. Единственото училище в Югозападна България, то така е, на такъв принцип са и разположени тези специфични училища, би ги нарекал, с които ние работим заедно, поддържаме се, конкурираме се. И това са основно училището в Велинград, училището в Тетевен, Берковица. Заедно участваме в различни състезания и въобще това ни е конкуренция. Аз много пъти съм казвал, на мен училищата в Банско не са ми конкурентни. Те не защото са принизявам нещата, а защото ние сме различен. Спецификата е различна. Както има един жаргон, ние сме друга бира. Така е. Наложиха ли се сега някакви промени в методите на обучение, начина предвид ситуацията с коронавируса? Ами, всички изисквания, които ни бяха наложени от всяка вид отговорни институции
във връзка с борбата с коронавируса, ние сме се съобразили и мисля, че доста добре се справяме. Осигурили сме всичко като дезинфектанти, ежедневно проверяване на учениците, мерене на температура, осигурили сме стая. Мисля, че заснехте преди няколко дена, когато идвах вашия екип. Нямаме никакви проблеми и най-радостното е от всичко, най-радостното е, че нямаме случаи на деца с симптоматика. Да, и това... заразени. Нямаме такава констатация. Това е положителната новина. И учители, разбира се. Случая, да. Има ли специалисти, изключая ситуацията с коронавирус, има ли специалисти, които изявяват желание да работят при вас? Намират ли се учители? Тъй като материята е наистина специфична. Никакъв проблем не ми е с намирането на професионалисти, учители в специалността на горско стопанство. Значи, аз винаги съм казвал, че за това достолетно време, през което училище съществува, са създадени традиции, които са непреходни и които приличат. Моите смея да твърда, че средната възраст сега ще ви излъжа. Това тук вече ще минем в сферата на цифрите, но горе-долу средната възраст на специалистите, които преподават специалните предмети по горско стопанство, са около 40 години. Изключително така, че... млад учителски, да, колектив. Да, и добре мотивиран. А желанието на учениците как определяте? Има ли интереси? Кои бяха най-предпочитаните специалности тази учебна година, започвайки? Ами, когато започваме да говорим за специалности, нещата са малко по-дълбоки и по-широки, ако бих казал, защото на времето училище славеше най-вече с, както и вие ни анонсирахте, и ни с дървопреработването, което е много по-широко, но по-скоро беше свързано с мебелното производство. Имаме работилници, които и до сега са непокътнати, може би леко материално устарели като техника вече и като машини, но аз като директор правя всичко възможно, всичко да се съхрани, да го има с тайничката надежда, но и не с особен оптимизъм, че ще тръгнат нещата. За това си има причини. Има си причини, защото Банско се славеше като един център на дървообработването, на мебелното производство, на дърворезбарството. Но нещата се променят. Какво се предпочита сега? Фабрики. Имаше няколко фабрики, завод, огромен завод за столове, специализиран. Два бяха в България, единия беше в Банско, единия в Троян, който даваше хляб на около, да не кажа сега с цифрите малко, не съм съвсем, но около 300, над 300 човека работници, отделно работилниците. Всичко това е затворено в момента и сега лифта, ските. Завзеха желанието на учителите. Това измести дървообработването. Нека да ви прекъсна и преди да продължим разговора в студиото, да направим една разходка в училището, за да може вие, уважаеми зрители, да видите за какво всъщност става въпрос. В следващите минути нашият репортер Деси Димчева ще ни покаже един от специализираните кабинети, където учениците изучават защитени птици и бозайници, придобиват и специфични знания и професионална подготовка по ловно стопанство. Вижте. Здравейте, намираме се в един от кабинетите, които са тук в Лесотехническата гимназия. Може би много хора ще си помислят, че това е кабинета по биология. Не, това е кабинетът по лов. Един от специфичните предмети, които се изучават тук в училището. Когато влезеш в този кабинет, наистина впечатление първо правят ловните трофеи, които са сложени горе високо в стените. При мен е господин Юнчов, който предава ловно стопанство. Здравейте, господин Юнчов. Нека да... първо да кажем, каква е спецификата на предмета ловно стопанство? Спецификата на предмет на ловно стопанство, то е част от специалността горско и ловно стопанство. Изучава се в 9, 10 и 12 клас. Разделяме го на ловно стопанство, на лов и дивечовътство.
Първоначално запознаваме учениците с видовете бозайници и птици, които населяват нашата страна. Тяхните външни белези, начин на живот, размножаване и местоживеене, както и хранене. Два огромни раздела са с птиците и бозайниците, след което продължаваме с стопанисването на дивеча. Много трудно за мен се оказва в 20 годишната ми така пребиваване в техникума и като учител да обясня на учениците, че животните не са, нали, ловното стопанство не го разглеждаме като само лов, отстрел, ловуване, а трябва да ги научиме и да го стопанисват. Трябва да го отглеждат, трябва да го подхранват. Дивечът е като нас хората, трябва постоянна грижа. Периодите за подхранване, храната, която се използва и така нататък. Какви са тук тези рога? Какво е спецификата, която е показана на тях? Това е подборен отстрел на дивеча. Значи има ловуване и подборно ловуване на дивеча. Тук е показано подборно ловуване на сърна. От лявата страна са с лоши качества или лоши трофейни заложби. От дясната са с добри. Обучаваме учениците кои са наблюдаваните животни и кои трябва да отстреляме по време на наблюдение. Нека да покажем такъв пример. Такъв пример виждате несиметрични рога. Да кажем, несиметрични, ето този е несиметричен. Виждаме и с лоши трофейни заложби, да кажем, това е изкривяване на рога. Също така, тук виждаме едно щупване на рога. Това са видове, които ги отстрелваме. Те не живеят добре в природата. Не могат да справят със своите врагове и съответно техният живот е труден. Също така при подборното ловуване отстрелваме болни, слаби животни. И така даваме предимство и ход на развитие на добрите трофейни заложби. На здравите животни, тези, които са благонадежни. Виждаме тук едни добри рога, които са симетрични, които са с добре развити шипове и от двете страни на рогата. Така се опитваме да балансираме в природата и да балансираме съответно сърната в конкретния случай. Какви грижи трябва да се полагат за животните, за да оцелеете? Пак казах, големи грижи трябва, нали? Трудно е да разграничим питомните животни, които сме ги затворили в обора и дивите животни, които са около нас. Нали? Ние сме с някакво впечатление, че те си живеят сами, необезпокоявани, но за да можем да получим едно добро ловно стопанство, едни добри животни да отгледаме в природата, са необходими много грижи. Основно грижите са в ръцете на ловните дружинки. Това е подхранване, подсигуряване на ловно-стопански съоръжения, които имам предвид убежища, укрития при сватбуването, хранилки съответно. Тук с учениците се опитваме да импровизираме една хранилка, която да бъде мини-хранилка. Това са ловно-стопански съоръжения, които са необходими във всяко ловно стопанство. Така възпитаваме ловните, съответно ловджиите за напред и самите ловни стопани. Имате ли часове, които полагате специфични обучения, като извънкласно обучение във вашето обучение? Да, аз така си ги разделям нещата на практическа, теоретична и извънкласна дейност. По практика се занимаваме с изготвяне на ловно-стопански планове, с устройство на ловно-стопански пушки, ловно-стопанската пушка, съответно боеприпасите и паничките, които се използват в практиката за обучение на ловджиите. Извънкласна дейност имаме и тя е доста развита. Два клуба в момента са действащи. Това е клуб по спортна стрелба и клуб по препариране. Децата проявяват ли интерес към тях? Особено към ловната стрелба и препарирането, да.
Има огромен интерес. Добре. Много ви благодаря за това участие в предаването. Ние се разделяме от тук от кабинета по ловно стопанство в Банско. Към теб, Меги. Деси, благодаря. Доста интересен кабинет. Какви са другите по-специфични кабинети, предмети, часове, които привличат вниманието на учениците? Предполагам, за тях са най-интересни. Аз започнах с това, че моите учители са специалните предмети, са много мотивирани и ще продължа, че учениците също. Не мога да се похваля с огромен брой ученици, за съжаление, но за това си има причини. Не знам дали си заслужава в момента да ги дебатираме, но смея да твърда, че учениците са изключително мотивирани. Защото там имаше една шега на времето с едни политици. Нашите ученици се мотивират от това доста често по семейни причини. Има повечето от тях бащи, чичовци, дядовци, работят в сферата на горите и те са от малки са свикнали с това, че това ще бъде тяхната работа. Цели фамилии, да, както се казва, да, минават през, да, вашите ръце. Потомствено се предава. Потомствено се предава тая мотивация. И много рядко се забелязва така случайно избрали професията. Какви са така бъдещите проекти на училището от тук на сетне? Какво ви предстои и как мислите да се развивате? Трудна работа. Наистина хубав е въпроса. Мислиме да... Непрекъснато работиме по облагородяването, по развитието, по модернизацията на материалната база. Сега се сещам, имах един приятел, който казваше, който е слушал внимателно баба си. Бабите едно време казваха, на училище и на църква само се дава. А в момента тази тенденция, като че ли малко е позанемарена и се опитваме сами да правиме, наистина се дава. Успявате има ли? Програми, има, работим по проекти. Смея да твърда, че успешно работим по тия проекти. Печелили сме, аз лично може да звучи малко така нескромно, но не си спомням да има проект, с който да съм се захванал и да не съм го спечелил. Когато става право за училище, разбира се. В момента последното, което спечелихме, беше един проект по една национална програма на Министерството на образованието за изграждане на така наречения STEM център. Не знам как ви звучи, но по разни медии малко ме беха съвсем коректно отразили. STEM център, значи център, който е една различна от класна стая, едно помещение, което е оборудвано с много модерни устройства за времето с компютри, интерактивни монитори, по друг начин, като интериорен дизайн разположено, което разчупва средата на обикновената класна стая. И в момента започваме да работим по него. Това е последното. Другото, имаше и много други проекти. Аз съм печелил и по различни национални и международни програми. Аз смея да твърда, че ние сме едно от първите училища, които още в началото, когато не бяхме членове, България не беше член на Европейския съюз, имаше така наречените предприсъединителни фондове, по които сме събирали партньори от Европа и сме ходили, и сме водили ученици, и сме виждали как се работи там. Всичко... И се опитваме да вървиме
До някъде, ще ми простите за израза, но да докарваме до техното ниво, да добутваме. Всичко това, което казвате, наистина така, звучи като една бъдеща среща. Да. Когато бъде готов STEM центъра, се надявам да ни поканите. Да, да. Аз ви пожелавам успех. Благодаря, че бяхте в нашото студио. Преди да се разделим и да затворим като цяло темата за професионалната лесотехническа гимназия в Банско, предлагам отново да се върнем там като за край. Училището разполага с дендрариум, който се посещава от учениците в часовете по учебна практика. А в учебната гора се обучават децата, които изучават специалността горско стопанство и дърводобив и тези, които изучават предметите лесовъдство, горски култури и дендрология. Вижте. Учебната гора, разположена в двора на училището, представлява умалено копие на истински горски масив. В нея децата се учат как да разпознават дървесните видове и стопанисват горските масиви. Пред нас виждаме широколистни, както и иглолистни гори. Можем съвсем спокойно да наречем, ако това е гора, можем да го наречем смесена гора. Поддържането на многоетажността на гората е едно добро стопанисване и ние към това стремиме да обучаваме нашите ученици. И могат да видят храстови и дървесни видове. Могат да видят многоетажността в развитието на гората. Това, което не можем да го видим тук е горски гъби билки, които няма как и тях да залесиме. Но основно практикуването е в сферата на ботаниката. Сега се опитваме да го превърнем в част от нея, в дивечов кът, когато вече сте заприлича наистина на истинска гора, като пуснем вътре и развъждаме дивеч. Училището разполага и с разсадник, в който се отглеждат различни дървесни видове, подходящи за дадена територия, климатични условия, почва, а също и декоративни храсти. Там ги възпитаваме от малкото семенце, да добиват малкото семенце, до получаване на един дървесен вид, така да се каже, който може да се разсъди в гората или в парковите зони. Лесотехническата гимназия често дарява отгледаните фиданки на община Банско, за да бъдат засадени в парковете и градинките. Така околната среда става по-красива, приветлива и зелена. В края на днешното издание на предаването ще ви представя Милка Игнатова от Петрич. Тя е магистър по логопедия, работи в детска градина в София, където и живее, но в момента е майчинство. Докато расте новият живот в корема Емили, както я наричат приятели, създава детска образователна книжка. В нея са събрани стихотворения за годишните времена, както и игри, свързани с фината моторика и вниманието. Повече сега от самия автор. Мили, здравей! Здравей! Ти си само на 26 години и вече се развиваш в няколко области, завършил си магистратура логопедия, както разбрахме, преподаваш в детска градина и пишеш. Как успяваш да съчетаваш всичко? Ами, не е много лесно, няма да лъжа, но наистина детето, освен грижи, то е голямо вдъхновение. А моето дете наистина е най-голямото ми вдъхновение и то беше последната капка в моята чашка да издам първата си книжка, която дълго време моите близки знаят, че мечтаят да напиша и да издам. И просто тя беше наистина най-голямото ми вдъхновение, което ме вдъхнови да завърша този проект. Нека да те върна малко по-рано, преди създаването на книжката. Как се ражда мечтата да напишеш книжка? Ти си младо момиче, което се предполага, че би трябвало да се интересуват малко по-различни неща, ако гледаме на обществото по малко по-различен начин. Ами аз от дете пиша още стихотворения и съм участвала в много общински конкурси, които съм печелила. Винаги моите учители, за което им благодаря, са ме насърчавали. И така и се случи смисъл, че и за работата с деца непрекъснато ме вдъхновяват. Децата са наистина най-милите създания. И така дълго очаквана мечта да се сбъдне в мен. Нашите зрители могат да видят и в момента твоята книжка с стиховете игри, сезоните научи. Разкажи ни малко повече какво има вътре в нея и какво представляват игрите, които си поместила, да, тъй като всъщност те са така основата. Книжката съдържа, тя е тематична, личи само за сезоните. Книжката съдържа 12 стихотворения, писани от мен, като има по 3 стихотворения за всеки сезон.
освен на стихотворения, има и игри, които спомагат за развитието и тренинга на фината моторика, мисленето, вниманието при децата, както и някои практични и гнозисни умения. Упражненията, ако трябва да кажа какво представляват, са за свързване, например, да откриеш правилния път, например, мечо, да открие меда. И като всяка игра също е на темата сезон. Тоест, животните и плодовете, които са описани в играта и които са показани на картините, са принадлежат към дадения сезон. И освен това, най-отзад има приложение, в което децата могат да изрязват, да лепят, да сглобяват, което също е много полезно за тях. И да сглобят такъв сезон, който те си представят как изглежда. За деца на каква възраст е предназначена тя? Ами най-вече, тъй като има и да се чете за предучилищна и начална училищна възраст, но аз лично, откакто се издаде още предпечата с моето дете, което е вече на една година и един месец, играя с нея, тъй като вътре има много, към всяко стихотворение, много цветни и ярки картини, които също много развиват детските умения, езиковите умения и сочи, показа как прави мечо, как прави кучето, разглеждаме какво правят децата. По картината много наистина може да се работи също. Зависи от възрастта на детето. Може да питаш, например, родител или възрастния да попита детето какво вижда на нея, то самото да разкаже. И също може да се работи и по картините, не само с стихотворенията. А другото, което правим лично с моето дете, е да и чета стихотворения, което също подпомага, особено когато са стихотворения, нали, смисъл римуван текст, подпомага езиковото развитие. Децата така трупат речников запас. Хубаво, че даваш пример с твоето дете. Така може да се покаже всъщност какво е развитието, какви са ползите от книжката. Предстои ти обаче, ти вече работиш и по втора книжка. Какво мислиш да съдържа тя, на каква тематика да бъде? Ами да, с тази книжка я започнах и мисля да направя като поредица книжки. Втората книжка смятам да бъде една тема, която наистина е най-близка до децата – животните. Все още се работи по дизайн и стихотворенията са готови. Просто трябва да се доотработи и смятам отново да включа още повече игри, които ще запазя малко в тайна, нали, какво точно ще се състоят те. Благодаря ти много за участието. Кратко, но пък наистина доста интересно предстои и с теб да се видим, издавайки следващите ти книжки. Пожелавам ти успех. Благодаря. Така завършваме предаването Знания БГ от студиото в Благоевград тази седмица. Останете с програмата на БНТ 2. Приятен и спокоен ден!